чувството е наистина неописуемо. Усещането и интерференцията на звукът, който се наслагва от всеки един звън, се отолява така в теб. Не можеш да чуеш нищо друго. Аз лично всеки път чувам нещо като гласове, може би, които буквално пеят някаква песен, която не можеш да разбереш каква е, не можеш да чуеш каква е, но я чуваш и усещаш, че има нещо наистина много, много, много дълбоко в цялата тази история и в цялата тази работа. Може би трябва да си вътре, за да го усетиш, да го говориш и да го обясниш на някой, няма как да го разбере. Това е сякаш някакъв митичен ритуал, празник, обичай, който съответно се е съхранил през вековете и ние поддържаме този обичай, тази традиция. По този начин се чувстваме по някакъв начин и важни. Емоцията обвързана с целият ритуал, цялата подготовка. Тя не е само последните 5 дена, те са последните 5 месеца, 6, дори повече. С моя баща имаме визия как трябва да изглежда един сурвишкар от Цървула до върха на Рога и решихме да създадем нашата сурвишкарска група с наша визия на костюмите, на маските, с звънците, с коланите, с къщите дори, които се връзват на пояса. Все по-хубаво става. Все по-хубаво става, все повече ставаме, все повече се разпространява това като традиция, като ритуал, като хората да разберат за него. Популяризира се цялата тази работа с карнавалните маски, маскарадните традиции, което са обичаи, които са отпреди нас. Доста отговорно е да си човек с свирката и да задаваш ритъма на група от 40 човека, гледащи право в очите. Нямаш право на грешка. Отговорността е голяма, а удоволствието е 5 пъти по-голямо. Да видиш твоите приятели облечени в прекрасни сурвишкарски костюми от овча кожа, с тежките нанизи с звънци и танцувайки в един ритъм. Нещо такова като магия. Самата група има такава енергия, че би заредила цял град с осветление за един месец напред. Само ритъма е в моята глава. Дум, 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 дум. Стръхвам, като почнем да дрънкаме всички заедно, като се запали вече ритуалния огън. И си говоря някакви си мои неща на ум с огъня, ако трябва да съм честен. Звънците са тежки. Имаш над 30 кг върху себе си, горещо ти е, маската ти тежи, чудиш се на къде да хванеш. Това е момента, в който групата те подкрепя и ти помага да издържиш това цялото нещо, да го преживееш и да продължиш напред и да го направиш по възможно най-красивия начин. Единственият човек, когато всички следват, си остава нашия войвода Людмил. Така че групата е истинска група, когато той е пред нас.
Силата идва някъде отвътре. Силата е в моите корени, в моята същност. Това, което предците са ми го завещали, то просто е кодирано в мен и то се усеща, че аз трябва да съм този лидер, който трябва да поведе тази група.